Както виждате, аз преминах трансформация. Харесва ли ви, дами и господа, тази трансформация? Изглеждам като Аксел Роуз. В лошите му години. Като и Вайкимова. Като и Вайкимова. В добрите години. В добрите ми години. Най-доброто предстои, Нико. Русо, гладно няма, успокой се. Мале, аз не гладувам, какво ли ще стане. Но това е, може би, малкото отмъщение на моите гости за тази вечер. Но пък това не означава, че тормозът няма да продължи. Сега, както виждате, дами и господа, нашето студио е преобразено в едни прекрасни, прекрасни балони, което ни дава повод да обявя следващия рунд, който много добре сещате кой е, а то е именно рунд 3! Сега е момента, в който се решава всичко. Както виждате, балоните, студиото, всичко е прекрасно. А имате си и шапки, на чийто връх има остри игли. С върховете им на тези парти шапки трябва да спукате всички или поне повече балони от другия противников отбор. Редувате се, скъпи гости, на всеки 30 секунди. Когато кажа старт, започват дамите, пукат. Като мина 30 секунди, казвам смяна. Това означава вие да спрете, да се върнете на начални позиции и тогава да поемат Цецо и Васко. Сменяме се така по два пъти на всеки човек. Който спука най-много балони, печели и тази вечер между звездните игли. Резултата е 3 на 3 към този момент, така че съспенса е жив до края. Готови ли сте да започваме? Да. 3, 2, 1, начало! Скок! Скок има! Скок! Опа! Скок! Добре. Главата! Опа! Изправи! Не назад, напред главата! Да, напред главата! Браво! Браво! Ива е много добра! Внимавай с парапета, Ива! Връщай се, айде! 10 секунди! Бързо! Ще вършиме по-бързо, колкото очаквам! Давай! Скачай! Не мога да пъде! Хайде там, отивай! Смяна, бързо! Един балон остава! Имаме победител! Дами и господа! Имаме победител! Още на втори рунд! Това не може да бъде! Имаме победител! Аплодисменти за отбор Пудра! Аплодисменти за Цецо! Ого, Буцнаме! Се чувствате! Боже, стъпвам си върху косата! Пак се едно! Е, голямо! Цвети! Фани! Така, дами и господа, това става 4 на 3. Светлио, моля те, помоля за сертификати за победа, които дават право на абсолютно нищо. На първото място, аплодисменти! Още веднъж за Цецо Андреев и Олга Модева! Заповядайте! Удостоверяваме! Ето така, като почини се едно време. Искам да го прочета, извинявай. Сертификат по Цитириди устойчивост. Този сертификат удостоверява, че сте преминали успешно и без физически жертви. Курс по Цитириди устойчивост. Настоящия документ се издава в уверение на това, че неговият преносител, това се едно има болест за хора, преносител може да бъде забавен и интересен пред камера. Аплодисменти още веднъж! Вашия сертификат също е такъв, но просто пише второ място. Искам да ви бъде, че бяхте най-прекрасните гости, които човек може да има. Втори си тръгват. Такава е съдбата, дами и господа. Те първа започват нашите междузвездни игри. Този сезон може да се надявате на още повече лудорийки, които можем да направим. А сега е време за новината, която няма да чуете никъде другаде. Има защо наградата за най-добър гримьор на България печели Кобрат Пулев. Направо, какво мога да направи? Гледайте ни утре, когато партито продължава с Тина Николина и Свилен от оставка, от остава. Обичайте се, подкрепайте се и се хранете редовно. И те така. Обичам ви, благодаря ви много. But look at where I am.